Здравейте, приятели! Това е първият брой на Язурча за месец декември. През този последен за годината месец има много празници. Може би това е месецът с най-много празници. Така че ще имаме много поводи за приятелски и семейни събирания. Ще има много именици и празненства. Ние от Язурча решихме да се впишем в тази празнична атмосфера. И да направим месец декември още по-хубав. Без да се бавим, даваме старт на днешното предаване. Започваме с песен. Вече казахме, че през декември има много празници. Ще се опитаме да изброим поне по-големите от тях. Първият, за който се сещам, е Николден, на 6 декември. На 8 декември е студентския празник. На 9 се тачи света Анна, майката на Богородица. На 20 декември се празнува Игнаш ден. На 24 е бъдни вечер. Трите поредни, 25, 26 и 27 декември е Коледа. Да не забравяме и Стефанов ден на 27 декември. Стефанов ден е третият ден на Коледа и последният празник за годината. За него хората твърдят, че затваря кръга на старата година. До тогава има много време, затова ние няма да затваряме нищо. А напротив, ще отворим широко сърцата си за следващите изпълнения.
Добра среща тук във Велико Търново. Как се чувствате? Добре! Нека да ни представите тези прекрасни деца. Това са децата от клуб за народни танци Ахилойче. Едни от най-сърдечните и най-емоционални деца, с които съм работила. Деца, които наистина обичат народната музика и народния танц. Предполагам, че си личи на сцената. Кога ги събрахте? Как започнахте? Трудничко започнахме и сега не е много лесно, но пък ентусиазма ни стига за много работи. Преди може би 7 години ли стана деца? Да. Така, започнахме с най-големите бяха първи-втори клас. Започнахме в училище с една групичка 10-12 деца. Сега в момента тези са най-големите. Имаме още около 40 деца първи-втори клас и още толкова в детска градина. Така че развиваме се добре. Колко е важен фолклора за децата? За децата наистина е важен. Националната култура е приоритет на държавата. Това трябва да бъде на първо място, както задължителното обучение, така трябва да задължаваме децата и училищата да им осигуряват обучение в българска култура и български фолклор. Преди всичко сме българи, така сме оцеляли. Какви танци изпълняват? Какъв е репертуара? Цялата страна, от всички етнографски области, като предимно като учебни танци в процеса на развитие на самите деца. Така че според това, което подадат в момента, имаме от всичко по-малко. We'll be right back.
задължително присъствие в изворче има рубриката Загадка. Затова ние няма да я пропуснем и днес. Още повече, че имаме много работа в нея. В този броя на предаването ще трябва да преминем през пълния регламент на рубриката. Първо ще ви припомним старата загадка от ноември. След това ще съобщим верния отговор и имената на тримата победители. Накрая ще зададем въпросът за месец декември. Сега започваме с припомнянето на въпроса от 11-я месец на 2014 година. Виждате кадри с три струнни музикални инструмента. Кой номер е българския музикален инструмент и как се нарича? Инструмент номер 1. Инструмент номер 2. Инструмент номер 3. Припомнихме загадката. Ето и отговора. Верният отговор е инструмент номер 2. Той е българският инструмент, познат на всички ни като тамбура. Подобен инструмент имат и хърватите и също го наричат тамбура. Показахме ви и ирански струнен инструмент, подобен на тамбурата, но иранците го наричат тар. Припомнихме ви въпросът за ноември и съобщихме верния отговор. Сега остава да видим и чуем имената на тримата победителя. DVD за верен отговор на загадката от месец ноември 2014 година ще получат Маруся Петрова, град Пещера, Павлина Якимова, град Ямбол, Георги Матеев, град Крумовград. Продължаваме по регламента на рубриката Загадка. Следва въпросът за месец декември. На стръмен баир, гъста гора, под гората, гола поляна. Под полянката две езера, две падини се гушат на сянка. Под езерата скала куха, през която вятър духа. А под скалата една пещера. Що е то? За да решите тази гатанка, ще трябва да проявите въображение. Решавайте и се забавлявайте. Адресът ни за отговори е град Велико Търново, пощенски код 5004, пощенска кутия 27, за детско фолклорно предаване Изворче. Телефонният ни номер е 062 62 34 64. Имейлът на Изворче е izvorche@abv.bg. Отговорилите вярно имат възможност да спечелят награда. Наградата е DVD диск с народни песни и танци. Крайният срок е до края на месец декември. Днес ще ви запознаем с едно много чаровно момиче. Казва се Дария и от Москва.
Той е солистка в детски танцов състав Данг. В четвъртия световен шампионат по фолклор World Folk Дария се състезава индивидуално и спечели златен медал. Нека да видим. Казвам се Даша. На 11 години съм. Занимавам се с танци от почти 7 години. На този конкурс изпълнявах башкирски и руски танци. За мен танцът е душа, усмивка, всичко, музика. Той е море от изживявания. Какви впечатления имаш от този шампионат? Впечатленията ми са отлични. Искам да дойда тук отново. Намери ли нови приятели тук? Да, запознах се с представители на Индонезия, с грузинци, с арменци. Всичко беше много хубаво и на мен много ми хареса. Радва ли те този златен медал? Много! Благодаря ти! До нови срещи! До нови срещи! Thank you.
Пожелаваме ви весели декемврийски празници! И хубави именни дни на именниците през 12-тият месец на годината! Никола, Николай, Ана, Игнат, Евгений, Евгения и Стефан! Бъдете с нас и следващата седмица, приятели! Когато декемврийското надпяване и надиграване в изворче ще продължи! Довиждане!